Ами тука. И мене да. И тебе имаш. Его Бошката тука кът с ножа. Любо с питбула. Любо с питбула. Тука прави салатка. Магданофска. Малкото нощ. Любо, дай. Диляри. Ти малкото нощ правих салата в това място в туалетната. 8:30. Ай, от 8 да не става. Слагай, много слагай. После ще прехвърлим това. Брошка, много интересно си го измислила обаче. Складичко. Ама те са цепат се, бъде ги в гъзъщи. Няма цепели са. Като ти приема, не са цепят, да? Дай другата чили. Камъка числи? Кой? Този камък числи? Честно, че знаеш ли не без огъня? И два домата са паднали. Тук е солта, кой иска сол? Аз се Това е сол. Не, те викаш от толкова купено. Тия изпълнения не мога да си ги създам аз. Вижте как държи. Леле. Любо, той е по... Ето е сол. Тия работи. А? Такова ли? Не, ще го разфасова и ще му изкара хубавите работи, ето че ги хвърли. Ще ги изми тук в реката. Хора не знаят какво правят да го. Оставете! Ицо! Пред огъня никой няма сега да може да свети. Трябва да се наредим в една посока срещу огъня да може да свети. Любо, там където си няма да има никой. Иван Звездев си има конкуренция, Бошка. Готвача. Ама той виж как кухня има заведена всичко. Жиктак. А пък ние тук на камъка. Дай ми рецепти, дай ми така. Той ще направи нещата. Дай ми рецепти. Си гледаш по рецептата всичко. Ще само да изгаса фаса да не запалим нищо. В казармата това живеех нещо. Какво прави човек? Ще има. Тя палатка, дали е слушала вече? Аз не съм ли кача да ме дигаш. За кофа и газ. Не само да пускаме да хвана. Аз снимай чумалко. За тигича на глава, що? Аз снимай Той няма чумалко. теглич. Кой да снимаме? Ваня, в другото и нещо от очите ми. Давай, Любо! Давай, Любо! Давай, Любо! Давай, Любо! Давай, Любо! Давай, огъня! Запалете гората. Давай, Любо! Давай, Любо! Сега си има майка. Аз ще дам. Ще дърво. Ще направи проблем. Давай, Любо! То няма вика цена. Сега вика тебе. Горски аж дой са филм. Ое! Давай, Любо! Още дървета, давай! Тук да си цена. И бил майката пак огъня. Ще бахти огъня. Ваня, баш хората ми си дживата. Пясъка ще да кажа, огъня малко. Кубраж, бе! Ай, май не съм. Стига се осолява водата, А че си май друга, да стема се спие. Чай, че си той Бошка, да го изгубиш някъде в реката по течението. То стисички. Кажи на друго има ли? Просто го завиви, не трябва. Ше! Си парака, дико чуя си малко е. Ела си ти понес телефона. Боче, там видях едно половин дон, кажи му да го донесе. Иваня, чуе,
Ми да вземем дебелото дед го видях. Пътя съм закарала. Ване, аре ела наистина да вземем там някой друго дърво. Поне твой телефон свети повече. Слагай. Не пречи. Колкото фаниш. Ей, той. Чакай, ние бе. Той има много ще му стане. Не, няма. Служи го към мене. Повече към тялото. Ай, стига. Ай, слагай. Стига, Любо, стига сега изфърля, сега ще умее до етаж, ще умекнеш, ще умалеш сега. Ето, такова ще малко сложим като иска. Ще няма да му да му Ей, помогна. ти пред тебе. Това ли? Да. Еш, тук горските ще наубият, човек. Той много голям е, бе. Ето иди да го държиш. Той да го държиш и примерно ето идеш търди, де ще ударя между краката. Ще му удари, ако му позволя. Тъй тези двете. Сега с по-нама. Стига му толкова. Айде. Пък ти сега ще вземеш голямата, аз ще свети и ще взема нещо. Ей, от тук вземи. Аре, Любо. Ей, тези двете вземи, бе. Кои? Да, взема и тези двете под ръката. Аз ще го мутна. Хубаво. Да мерим голямата, кажи. Много падна, бе. Нищо не е паднало. Добре, майната му, едно нали ще да не замъкнеш, хем ще свети, ще ги дай тук. Казах ти, че... Любо, стига глупости, бе. Сега ще ги старее всички, ще дай малка за. Ай, Ама го остави, махни го, мама. Стига са прави на мъж сега, достатъчно. Ай, идей ме бърка в ухо. Еми сти в чите. Иване, ти си ето... Аз ти казах, че мога да правя метровки, човек. Със ето с директ. И аз ето тук. Фанах ли го? Фанах го. Чакай по-бавно. Тежи колко бавно. Аз го суркам по земята той, бе. Тъй не мога да ти светя. Мама ти дай. Върля на земята. Ей, скъса се. Чакай. Върля на земята, почини. Скъса. Само ще светя. Иване, тук се нахакаш на клона. По-надясно. Ате. Ето, паза се! Лъзем са! Направо ме телефона! Направо ме тровки! То се стрезня. Всички изтрезняем! Айде! Точно като анимации, чуеш? Направо като анимационни герои сме. Иване, вас. Какво Иване, скъде си го работа? Аре, бе, с ако си тилия може да мъкнеш, бе, мъкни. Думайте тази бухалка. Ти падна! Нищо, заебая го, дай нататък. Опа! Нищо. Дай я башка направи. Аз виждам. Иване, чакай, бе! Иване, чакай, за тебе съм. Пази са! Кажи, пази са! Заспан. Преди. Нека. Дарил преди, човек. Защото това не е кислород. Кислорода в атмосферата колко процента беше? 7%? Да, 7% няма кислород. 10%. Ходише въздух. 97% е азот. Азот. Азот, въглерод. Какво беше още? Въглерод Кислорода чисти е по-малко от 10%. Само са бе. Качиш на колко беше? На 25 беше. На 20, на 25% беше почва да изгаря. не Не, изгаря. на... Почва да... Той студеното изгаря. Аз не да чух за какво говориш. Да, отече азот. Кислорода пак се получава. Отече азот. Ако превишиш доста на кислорода, какво се получаваш? От такова...
Райския газ, бе, райския газ е кислород. Повечето кислород, ама каква беше границата на допустимата граница? Каква беше? 25-30% Ами, не знам това е, ама бе, по-нагоре с тази тича на азотичния азот гори. Тича на азот да пари. Той изгаря с Той не с топлина, като той изгаря с времето съм била малка, аз даже имам снимки на около 2 годишна. естествено, азот, дето горят по кошетрани и разни такива гъбички по кожата и се отпор. появила едно такова като бемки. Като бемка. И майка вика на минус, не знам си колко 500 градуса държаха, вика кислорода. Не кислорода, а азота и ми избориха носа с такова нещо. За да стане течаш Минус 274 е абсолютната нула. Вижте какво вижда. На азота. на азота. Това е най-студеното вещество, познато на човечето. Ами добре, някаква минус бяха големи минуси, за да се получи 274 е теча. абсолютната нула. А не това, с която ние познаваме. Щом това, добре, не го знам точно колко е. Минус 274. В космоса на сянка. Това е температурата. Да, всяка там е ли слънце? Има. Ако си, примерно, тук е планетата и ти си тук някъде, от едната страна ще е 300 градуса, а другата ще е минус 270. Замисли само, ако ще станеш. Викаш трудно, нали, неща. Ще го романтизирах с този газ тук. Нищо няма, добре. Просто пане за малко. Те ръки, там е стане две в едно. Вие пичи минава важната Хем зала. се друсаш, хем се напиеш. Тото и още повече на друса. Но азот е и той е в течно състояние при тази температура. Да, бе, Като се примерно изпари с топля. Като се стопли се изпаря. и с такова течно се му Как го събира? Моля? Като течност, бе. Как? Откъде го измисля? Някакъв процес. Може и химически да го получат изкуствено. И то е съставка от нещо си друго. Като събери се получават. Най-вероятно се взима нещо, примерно азот, ако е свързан с някакво вещество, Унга, слага унга. друго, което примерно се изкара Унга, твърдо или течно. И да отидат само гъста. Или другото е в спирит годишния пак има азот. Или просто разделят кислорода Само, и че тук има водорода и нещо всичко. много Изкарват само, да, махат другите вещества и изкарват само азота и топчат. някакви нитрати. Нитрати ще Ой, има. горете нещо нормално, бе. Ще ги разберем честно. Ето. Горещо ми. Аминогрупа, бе. Ицо, Любо, можеш ли да кажеш? Да. Азбука. Е, H3. Кое? Азбука. Веднага водорода. Водорода. Водорода се свързва с кислород и излъчва само въглерода. Аз Азота. Учил съм, бе. И аз първи клас. Аз не Той помня. за двигателна на вода. Имаме изкаране двамата с ниво аналитична химия Добре. с инструментални С методи водата за си анализ. Чакай сега. водата. Но пак трябва да, ние пак трябва да я подадеш. Кажи го на тишина малко. Аналитична Тишина. химия. С Тя от инструментални само себе си не може методи да за анализ. Бошка, колко букви е българската азбука? Аз не съм знае. Гофер. Или 30, 30. Извели беше. 30 знае. Химията е много. Или 30. 30, чакай. Май интересно. Колко? На теб ти. Колко букви е българската азбука? майка. 30 Не знае. знам, между другото, Дай да броим. всяка Само с... английски А, 28. Като съм се замисляла, ете. Е, Ж, З, И, Y, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, П, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Н, Р голям, Р малък. Ю, я. Я. 30. Да. Признася. Обърка ги, бе. Толкова с 30. И аз мисля, че ги 30 обърна. А, Б, Дай се В, ръката, Г, избори. Д, Е, Ж, З, И, Y, Дай се Л, ръката. М, Чакай, Н, О, колко П, просто В, имаш? С, Т, У, Ф, Х, 20. Х, Ц, Х, У, Ф, Х, Ц, Ц, Ч, Ц, Ш, Щ, Р голям, Р малък, Ю, Я. Ото 30 къде, ото къде го остави? Кое, бе? Ото. Ото е Р малък. Има и ер малък и ер голям. Не, Има малък и голям и е отделно. не, бе. Има, ма! Да, няма, Бе, не, бе. Български първи клас! Абе, няма, бе. Има. Абе, няма, бе. Има, ма! Бе, няма, бе. Има, ма! Ма той е Р малък, бе. Ма пак си ер малък, ма! Ер малък има, ер голям и аз има. Няма, бе. Има! Абе, няма, бе. А напиши Има. друг. Има! Айде, Дечо. Кажете сега. Кажете какво ви трябва. Друг ме напиши. Според тебе това, което ще кажа правилно ли? Р малък. Р голям, Р малък, Ю, Я. Не. Той, слушай, ма. Ер голям, ер малък. Той три. Не, бе. Верни ли са? Няма Ъ. Няма Ъ. Това кой ти каза преди малко? Ер голям, ер малък. Добре, в Ма крайна няма Аз съм сметка, само малък и Няма в крайна сметка, колко букви ги изкараш? Да казваш, че няма, бе. Аз казвам, че има. О, И това си- е ер големия. Че 30 Ер има.
Свършва. 30 са, бе, човек. Ер малко беше за йото, нали? Да, 30 са. 30 Такъв са. че са 30. Ето ги Ти брои като ги 31. брои, го брои ер малък, ер голям, я. Отделно. А Оти не е отделно. Го няма, ер голем е. Абе, дъдрчо ми напиши една. А напиши ме джва. Джва. Дж и В. Чва. Джва. Дъжв. Не, бактичката джва. Чва. Джва. Чва. Джва. Ето и джва. Това джва ми го вкара някаква дума тогава. Карамбозово на деревяни точки, ясно. Карамбозово на деревяни точки. Дъжв, ето джва. Коя е най-дългата? Тук е пред малко. Ко? 15 мъчко малко. Защото зададе някакъв въпрос. И помня, че ми задава... Помня, че ми задава въпрос, но спорехме за азбуката и му казах, чакай малко. Кажи сега певте нещо. Аз запомня, че си ме питал нещо, ма какво не... Тръгва искам да те питам. Много късно да сигнала е, че... Спрях, защото ти броиш азбуката. После тя почна да брои за азбуката и го спрях. Може в кабела ти за интернет е късно. Канцеларния с човек, Спрях го, защото ти броиш и ако беше казал нещо, ще взема и ще запаля. Не запалка с близко, ще поне и ще го запаля за да. Школата. Кома питам? Чорка е там. Вие ще ги душите да дълдаре. Коя беше най-бята дума ли ще да питаш? Коя е най-голямата? Не проконститут. Аз мога да я кажа. Да не противогай. Войте, не против... Криво. Своите. Да. Нещо такова. Не против... Точно нещо такова. Протестирай, човек. Не. Иди да не правиш нищо против. Той каза! Я дай пак! Не против Конституция, основателство, моите. Точно. Това е думата. Черпечко и на ръка. Искам ти да ми я кажеш. Мога да човек. Искам ти да ми я кажеш. Ама проблема е, че той е Хайде. Бутвам се. Искам ти да ми я кажеш. Не мога. Мисля, искам ти да ми я кажеш. Вие кажа, като си много отворен, да. Не противоконституционно слователствувайте. Казай, бе. Не пропа. Ръкия баща там. Момче! Дай кажи ти. Аз баш така. Дай кажи ти. Не мога. Защо? Защото не знам как се казва. Не всеки може да я каже. Не кажи. Колко букви ти имаш? Я го напиша на телефона, ако прибавим колко. 32 са. Напиши го тук колко да им колко. 32 са. 32 букви са, бе, човек. Как ги смятаме? Не Не пропа. съм го чувствал. Пък чувствал. Чувал. Аз съм го учил ти нещо. Защото накараха да знаем думата. Ай, добре, кажи, къде я знаеш. Какво комунистическо време си учил, бе? Какво да напиши? Дудринчо. Абе, щях да я кажа Елисаветки. Щях да я кажа Елисаветки, не Еветки. Защото съм съветки. Вика съветки вече. Елисаветка е Децата по вика. български аз спорех нещо, викам, аре ма напиша така, Дудринчо вика на дъската, ма. Той няма така, но хиптик да не има. Произнася, значи има. Да, то ме произнася, значи има. Дали на английски ме напишеш на английски, не така. обясни. На добър призрак е. Няма смисъл. Да отиди при друг. Любо, ако ми кажеш думата както трябва да е 5 лет имаш. Дай 20 да мога да ги дам за един филм. Не, кажеш ли думата 5 лет имаш? Напиши му я Преводта може ли? Не, чакай. Защото ще объркам с 100% или не. Напиши му я поне да прочита някъде да каже, разбираш. Не. Значи всички млъкваме, Любо. Не знам къде да кажа, разбираш. Всеки мълчи, Любо говори. Не против. И бас майка, няма смисъл. Ти ми се езика. Събрай, няма стане. Не против конституционствувайте. Не, Точно така. не е така. Не против конституционствувателствувайте. Мисля, че е така. Я кажи. Коя буква е става? Накрая Близо някой... 2-3. Май Накрая ги 18-та. бъркам. Май 18-та или 19-та. Накрая ги бъркам. То слоган кому стана? Тука си. Много. Вървам за дърва. Къде се отивам? Мързата вече, нали? Не ме мързи. Чакай, Бошка, Бошка. Има клип. Кое е следващия? Любо, дай! Любо, аре! Аз посипнах вече. Любо! Боги, давай. Ай, Любо, с лимона!
Като го готвиш тази кола. Сега бе. Сега ще отдалежи. Но се е за пържолица. Мен не ми пречи. Не пречи. Аз само да направя една сърта, знаеш кой е хубаво? Леко грапо. Аз си не може не ям. Таман ефекта ще още по-хубаво. Добре, дай много фръхни гипса, други аз стане. Давай. Ждай, човек, тук мръсна с коза. И на ракия, човек, ще умреш. Голема, ако няма сняга, ви казвам направо. Само глас се струва. Тук с много, като се прави на мъж. Пине ракет, не ръки. Любо, дай пак. Готай. Види ги влиза и те са солени. Пиш обрежа. Кога ли? Аз риба вече. Кисото окиси и горчив човек, някакъв хора въобще. Не мога да се задава купия. Трябваше да взем повече лимона обаче. От мене да не правиш аз както плюх на мелница. Правя съм на машина, че целя гостя с така. По-малко е. Гадо, колко готвиш. Какво е гласа? Как поред два пъти изтръпнах направо. Много бе, те да не са пошкупани веждици. Става още бола, Любо, дай пак. Той е метросексуален. Не, човек, Никога не казвай никога. никога не съм го скувал. Доморо не върдай. Ние за лимона говорихме. Спирал се така. Сега. Не. Смерени. Мене ма в цялата схема. Чакай. Искам да фана цялата. Бичим си елечето. Знаеш какво ми е хубаво? Кръка ми замръзна. Нямам намерение да го варя. Само вертикално го дръжа. Оле, той си още някой е снимал. Е добре да вас заснимам. Пак ли клип правиш? Не. А не, На кое сте шрапя? Много мириша да е. Любо. Само ти. Ама ти да е... Тара. Ау.
аз предлагам да вземем газов котлон. Газов котлон. Не, аз говоря за тебе, за... Няма да имат същия вкус и мирис на опекане. Подпрях се на тухлата. С газов котлон искаш да кажеш, че няма да станат като ми. Ще станат, ама няма да мириш на опушено. Ще мириш на газ, тъй. Аз... Мириш като лампата с нощи. Да, лампата. Стига на гъла, бе. Край любовня, къде изнета си вече. Какво направи? Де е малкото ножка? В крайата на небето. Ил. Не му запомня. На майка и лесно и двата. Какво смееш? Искам да снимам, че ще паднеш. Няма да падна. Хубаво, айде. Снимай, на. Облегни се, да. Аз съм да се облегне, тъй. Да, че. Ако се облегнеш, ще падна. Това чакаме. Затова съм пуснал видеото. Добре, Любо, седни в реката направо, човек. Защо? Нямам после с какво се производи. Добре, са улицата гол. Да, бе. По прашки. С целито има и прашки. Деца искаш да падне. Сега е. Па, ти на дъска и... Кой е готино? Много ще е готино, нали? Не да опрелим на бузда да скъпа. Ако искате, знаеш какво може да направим? Не, да сложим масичката във водата и столове във водата и да играем билот на водата. А? Имаме три. Штурим тук. Камънче къдеца. Виж, следно камън. Да, камък, като с камък сега за стол. Ти мръсне, бе. Що ли не си се върни към? Любо, падай.